Здравейте отново на всички. Пак бързи няколко минути разсъждения върху пазара, върху цената на биткоин, етериум, общите капитализации. Няколко прогнози за цената на биткоин и като цяло каква е ситуацията в момента, какво аз очаквам, без да е финансов съвет, ясно е, че винаги мога да греша. Просто споделям мнението. Примерно грешах с биткоин доминацията, когато на дневна графика може да видим, че тук някъде очаквах да продължим нагоре, обаче не стана така. Така че никой няма как да гарантира на 100%, особено с дневни видеа, където трябва да се гледа и малко по-краткосрочно и всеки път да е прав. Започвам с биткоин на дневна графика, където за мен всичко изглежда за сега много позитивно. Отскачаме от 21 дневна, от 200 дневна. Над всички Major moving coverage линии сме, които се следят от повечето трейдери и инвеститори. Ако останем над тях, ще се наредят по начин, както е в Blue market И само позитивно движение нагоре може да очакваме. Ако случайно не пробием нагоре, а тръгнат цената надолу, за мен добър сапорт ще върха на този рендж, където бяхме доста дълго време. Над 40 000, 40 и една-две долара, където е и 21 седмична, така че това със сигурност тук някъде ще е добър сапорт. Ако продължим надолу, може да пробием нагоре, както стана при Ethereum и при доста немалко аутове, вече и като цяло при общите капитализации, за малко и тях ще ги погледна. При това искам набързо да видим на седмично биткоин и поведението му този bull market мога да оставя 21 седмична. Али, 200 седмична се стои за отдолу. Но това, което аз очаквам от тук нататък и каква е разликата на този bull с предния, е, че тук имахме много по-малки корекции и много, много пъти тестах, тествахме 21 седмична по пътя ни нагоре. Този път, който е следвал тази стратегия, трябвало е да купува и да продава на много пъти, защото много кратно пробихме тази, тази линия. И това, което аз предвиждам от тук нататък, е в момента, в който се потвърди, че тази корекция е приключила, а това ще стане най-вероятно, когато пробием в нов връх, ако пробием, пак хипотетично, е цената е да тръгне много бързо пак нагоре, без да имаме големи корекции и без пазара да даде възможност на хората, които искат да купят дипа. Защо очаквам да е така? Защото още от началото на този bull market имахме много бързо движение. Една вълна нагоре, където се отдалечихме много от 21 седмична и после, когато се приближихме до нея, я пробихме. То на няколко пъти, докато намерихме дъното и после пак имахме такава голяма вълна, където имахме рекорден момент на седмици, месеци, където не тествахме пак 21 седмична и съответно, когато стигнахме до нея, пак я пробихме. Нищо общо с това, което се случваше с цената 2017. И сега напълно възможно и по-вероятно според мене, тръгнем ли пак нагоре, пак да се отдалечим много. Да не се качваме така плавно-плавно и пазара да дава възможност на тези, които искат да купят, примерно, корекцията и да тестваме. И този път може да е финалния вече. Когато, ако пак казвам, стане това, ако се отдалечим от 21 седмична и я пробием пак надолу, този път вече може и да не върнем след това нагоре. Но нищо не се знае, зависи колко нагоре ще стигнем. Ако не стигнем пак чак толкова много нагоре, може целият този булмаркет да продължи по-дълго и да го караме така на мини-бул и мини-бер цикли вътре в него, където да нямаме голями 85% корекции, които вече се водят БЕР пазар. Това те първа за напред, ще го видим. Сега сега въпросът е да не сме в нещо в подобна ситуация като тук, защото структурата е доста подобна. Да няма някакво голямо последно изтръскване на, на пазара, което пак за мен няма да е дълъг бер пазар, но ще продължи тази вълна надолу да е по-продължителна и тогава вече тръгнем ли нагоре, пак да стане всичко много бързо. Това са някакви веро, вероятности, възможности, като няма как да знаем със сигурност кое какво ще се случи от тук нататък. Нямам търпение, честно казвам, да минем в нов връх, защото си казах. И си го изпълнявам до тук. Не съм изпуснал един ден с всеки ден от 9 часа дневно видео, но нямам търпение да прескочим отгоре вече и да правя по-редки видеа. Те първа ще видим дали и в кой момент дори може и напълно да спра с видеята, примерно, около 100 000, защото ще стане много сложност. Ще има много хейт, вече тръгнали цената на, надолу. Има ли някаква голяма корекция? Всички, които са купували на върха, ще реагират по начин по който просто не искам да се занимавам повече. Говорил съм години наред за цялото това нещо, че предстои, че крипто е веднъж в живота възможност и сега, когато вече тази възможност се изчерпва, решението за новите, кога да купете и да продадете, е много сложно и просто те трябва да се го взимат. Аз няма да съм активен тук нагоре. Набързо може да видим, Етериум го погледнахме, позитивно очаквам нови върхове. Без да го гарантирам, но това очаквам. Общите капитализации на бързо може да погледнем. Това е общата за крипто с биткоин с етериум 2,17 трилиона. Виждате колко близо сме до върха вече. Това за мен не е, не е някаква е голяма съпротива. На месечно сме почти в нов връх вече. Този месец, ако е зелен, ще затворим в нов. Общата капитализация на ауткоините без биткоин затваря месечно в нов връх пак показвам в няколко видеа за всички, които казват, че даунтрендът е потвърден и чакат реалната стоеност от 10 000 долара на биткоин, че доста могат да почакат. Много голяма вероятността и за да го чакат. В нов връх сме. Няма нищо общо с предния бер пазар, обръщането от бул това поведение. И ауткоин капитализацията без етериум и без биткоин, тук също имаме месечно затваряне в нов връх. Така че всичко на пазара в момента за мен на този етап, ако няма някакви промени при индексите там, при традиционните пазари, при крипто изглежда всичко много позитивно. Това е от мен за днес. Ще се видим отново утре. Хубав ден!